Не може след 5 години или след 10 години той да си излезе и всичко то ще си е нормално за него, но ние скърбим много и тази болка тя остава. Не знам, вие всичките имате деца, братя, сестри, всеки ден се случва нещо такова, но просто когато се случи в семейството, наистина болката е много силна.